И здравейте на всички, които ме гледате, аз съм Харт. И днес започвам новият survival. Джерене, така. Allow cheats on. Default, бонус чест не трябва. И това е като цяло, Create New World. И днес започваме една доста дълга поредица, в която се надявам да използвам този survival свят, за да не да сбъдна мечтите си, но по-скоро да реализирам плановете си. Имам много идеи за много сгради, но крайната ми идея все пак е да автоматизирам нещата, които мога да автоматизирам в играта и да си направя собствено село, град, сещате си. Но естествено сме още в началото и сме на спаун с много дърво. Но мисля, че ще е най-добре да започна малка част от survival и когато дойде правилният момент, когато намеря правилното място, примерно, ще продължа да снимам видеото и след това ще го едитна. Но много добра идея е първо, така, спална мисля, че е сравнително хубав. Така, даже още не. И правим първият крафтинг тейбъл, естествено. Даваме си пръчките и кирка. Ще си направя и един меч. Просто за да ми е по-лесно да побера малко крави. Така. Мога да хитвам. Така. Ще вземем малко месо, с което да оцелеем. Така. Тук мисля, че за момента е достатъчно. Мога да има малко лак първите епизоди, тъй като е нов World и има да заради. То ролбек не трябва да става. И не знам защо го има. Добре, ще се върна след секунда. И така отново сме тук. Както виждате, взех съвсем малко cobblestone, колкото да направим една печка. И естествено някакви материали. Тоест, глупости горе. Някакви tools на български, просто ми обягва, честно. Да, и също така да направим малко торчове. Така. 12 торча. Добре, като за начало. И супер. Тук няма нищо. Видях още една дупка, която много е хубаво, че не трябва да копаем надолу буквално за малко стоун. Сега момента тук да понафармяме малко. Но като цяло, да, това ще е началото на поредицата. Първи епизод, естествено, както винаги, ще бъде много скучен. Като цяло само, че събираме някакви материали и ще оцеляваме. Надявам се да намеря поне малко айрон, за да започне голямото развитие. Но за сега ще ви оставям и след няколко секунди за вас, няколко минути за мене. Ще се върна, след като не съм намерил някакви материали и евентуално съм намерил място, на което да се заселя. И така, продължаваме. Както виждате, почти се стърни. Сега ще ви покажа само да ви тези овце. Докъде стигнах. Така. Това ми е доста, ама няма още. Това пак е трябва. Така. Те са на един full hit и после един half hit, ако мога така да го нарича. Тук ще влезаме съвсем на клипка. Вероятно в момента нещо да видите. Малко, съвсем малко дър. Не ни трябва по-голям.
продавам това. Както виждате, доста неща събрах, ама сега ще влезна в по-голям детайл. Така, сложим фърнес първо. Не съм купал за кол. Както виждаме, почти един стак такова дърва. 11 такова, взех от всеки саплинг в случай, че се заседем на място, на което няма такива дървета примерно, за да няма ресурс от всичко, без да търсим допълнително. 6 такова дърво. Като цяло нищо особено, обаче трябва да сложим малко храна и първите неща ще бъдат пържолите. Както виждате, храна събрах и вълна, което значи, че преспокойно можем да си направим леглото и да преспиме. Винаги добре. Това да преспиш още първия ден е доста хубаво. Да, цяло събираме малко храна и продължаваме да търсим. Вече може да го спомним. И ще обработя част от това дърво, нека да има. И някакви пръчки. Ще си направя още една брадва да има. Съвсем пръчки също само нещо. Да, още една брадва. Изгоря. Слагаме отгоре. Взех sugarcane също намерих по пътя. Вълната пъмпкини също намерих. Нещо да си спомняте откъде е. И само едно яйце взех, но едно, на което го дам. В крайна сметка. И да, прибираме си нещата и продължаваме. Даже което ще се взема. Също ще взема и такова дърво и такъв саплинг. И това също не се намира във всеки байом. Ускориме малко процеса. Айде. Ябълки не съм чакал, ама в крайна сметка аз съм толкова насочен, не ми трябва. Прекалено бавно се случат неща. Айде да. Това е падна един. Да. Акация. Добре. Ами. Но там е пустиня, мога да потърсим един темпъл. Там е пак Dark Oak. Чакаме малко. Няма нужда да ги филвам, това е едно сърце, няма да ми свърши никаква работа за момента. Така. Това е доста интересно, между другото, но там има дезерт байом и до него планина. И много красив водопад от планината. Не от най-красивите, става. Мисля да взема малко сам, колкото идете. Съвсем оскъдно. Така, както си, разбира се, нека да има. Така. По-друго, нека да видим тази пещера навързо, да я протестваме. Лава да видях. Пах пресекла. Видя ми се като червено отдалече. Така. Тук има кул, който непременно ще взема. И... Фу ми е инвентар. Да изхвърлям. Няма ми трябва. И не ми смейте за левия бутон и това, защото съм играл в Minecraft изключително много време. И отключим пропуснат естествено, но ще ми трябва малко време да свикна с новите апдейти, не съм играл прекалено много време. Както виждам някакво дърво. Но 8 чинка съм сложил, просто за да няма проблеми до видеото. Той и повече... ето го първото село. Найс. Очаквах някакъв темпъл, обаче още по-добре, предполагам. Така. Доста далавера винаги да минеш през пустинята първо.
Много по-голяма е вероятността да намериш село, колкото същата. Това е църква, мисля, че се водеше. Тук има бъгнати части. Всъщност аз какво правя, бе? Кой изобщо се качи тук? Да, ти букшелфове определено ги прибирам. Тоест книгите от тях, разбира се. Добър, че си имам. Прибираме и те от земята. 21 книги, което никак не е зле. Така. Да, бях забрал за фермите, естествено. Тук отдолу. Сериозно ли заека умре от скок? Уау. И... ще трябва да измислим някакъв примитивен път, защото входа от другата страна. Вау, това е доста голямо сърце. Къде е входа на тази къща? Вау. И колко умен това бюджет. 17 пържоли, нямам толкова. Какво искаш? 15 вън, и това няма. Това е абсурдно. Така. Слабове не ми трябва. Само че... така... Това мисля, че беше нещо интересно. Обаче аз нямам сетъч. Обсидиан в такъв чест. What? Дори не знаех, че мога да имам обсидиан в такъв чест. Честно. Само може би някой от вас се смеят, ама... така... Тия инструменти за какво си ми, бе? Два Diamond Horse Armor. Не знам, но мисля, че извадих доста добър късмет с този чест. Трябва да оставя някакви неща. Не ми трябва... Фърнес нов ще си... Добре, не ще взема. Iron... Тези двете неща ще си ги сложа. Също. Едно Iron за лопатата. Трябва да си освобода инвентара. Букуци. Сидовете няма, трябва перата да знам. Прекалено рано почна да вземам прекалено много неща и... че има какво друго мога да оставя. Често предполагам, че също не ми трябва. Така, сега нека да вземем... сидове, но... картоф. Моркови също. Много е добре, че толкова рано успяхме да си намерим и картофите и морковите. Какво има това? Само уид виждам. Сидове естествено. Тук има... там също има някаква ферма, не съм проверил всичко. Има и ряпа, беше това. Има доста картофи. 36 картофи и 37 моркова. По един стак ще съберем. Така. Добре, какви пера да ми трябва. Обаче плуда трябва да взема естествено. Това фърнес наистина не ми трябва в един момент. Нека да направим по един стак от картофите и... това е уит. Картофите. Аз явно направих един стак. Трябва ли ми още въпрос? Повече, толкова повече предполагам. Добре, то сапен не ми трябва. Poison potato. Тук неща също не ми трябва. Интересна къща. Трябва да видя само за другите честове. Също няма смисъл. Първо тук. Или тук да знах първо. Морковчето да взема още.
мина буквално само на картофи често. Още моркови има. Всъщност, трябва да нещо пак. Горе-долу идеално. Няма нищо интересно. Също няма. Само един чест ли взех? Има много той. Интересните разходи горе може да намерим горе-долу. Ще потърся още малко и да, като цяло за момента ще бъде това и интересно първо. Да, ще продължа с по-късно отново. И така, след като събрахме съвсем малко кола реално, изобщо не... Мисля, че до 2 находища взехме горе-долу. Но набързо ще се върнем към мястото. Опс, ще да вземем този. Не го бях видял на идване. И ще тръгнем за няколко емералда, след което може да вземем стрелите, ще видим. Може пък да излезе. Добре. Тъпи аутоджъмп много ме дразни. И съм достатъчно глупав да не разгледам настройките и да го намеря. Да го изключа. Капа. Но за следващия епизод ще го изключа определено. И... да. Като цяло, едно от най-добрите места, които съм намирал. Изобщо откакто игра Майнкрафт. Не е много, но... пак е добре. И отиваме да трейднем с няколко вилиджера. Не е лошо местенцето никак даже. Поне на мен ми харесва, и в коментарите може да напишете дали на вас ви харесва. What? Сериозно ли? О, определено ще се време бая емералди. Не се шегувам. Така, на първо място обаче искам Handbreaking 2 въдици. Така, още 2 емералда добавяме към. Така, добре. Хартията също ще се уреди съвсем скоро. Кожата не мисля да я дам, затова не се служава просто. Но за момента ще направим следното. Така, взимаме 4, правиме crafting table. Правиме 8. И слагаме един чест. Така, временно, само за този епизод, след това започваме някакъв билд. Ще сложим така един чест и тук ще разтовариме като цяло всичко, което няма да ни е нужно в момента. Всичките тия неща са безполезни за момента, емералдите си оставаме. Ще остане някакво дърво в мене, книгите, тези обсидиана абсолютно е безполезен за момента. Така. Ти да нямаш хубава оферта, да се. Така. Колко имам ли? 20 дърво. Не, 20. Добре, нещо после може да се върнем, хубавото е, че сме се заселили тук. Само трябва да намерим ония вилиджер, за да трейднем част от храната с него. 12 стрели не е никак лошо. Той беше фермер, което значи, че предполагам, че е на една от фермите. Но нека набързо преминем и към... Добре. Тези вече ги видяхме. Някъде тук къде беше? Да. Окей. Така. Само 3 диаманта до тук. Добре, 5. Тук не ми стигна един. Тук също има няколко моркова. Къде отиде, бе, колега? What? Някъде назад ли тръгна? Вау! Как се скри? Добре, ще ни останат по 2, но имам 9 емералда. По друго 12 пъмкина. Пъмкин пай. Ми не мисля, че е worth it, но 12 пъмкина.
може да си направим ферма за пъмкин. Добре, да има фермер в вилиджите вече е страшна оферта в сравнение с как беше последно, когато играх. Вау, добре. Така, мисля да приключим този епизод тук. Вау, колко е грозно. Ако ви е харесало, го харесайте, нали? Ако не ви е харесало, естествено дизлайкнете. И ако искате още от тази поредица, се абонирайте за канала ми. Това беше всичко от мен. Надявам се да си прекарате деня прекрасно. И до следващият епизод. Чао!